тук що една грозна бабичка. Е там. Е тая. Покучила се грозна бабка. Кой сега ти корало? Домой се корало! Чай, че не вика човек. Стигнали ме, ще Господине! Никой сега трябва да ти тала ти кара домой тала ти, бе! Това на какъв език? Бе, му да радко, Добре, кажи нещо за зрителите на Фейсбук. Че представте. Кой не човек на Фейсбук, така му кар? Точно така. Ами... Човек, не знам, за какво ти е тази лопата? Как за какво? Се предпазвам от бандитите. Извинете, колко деца имате с точност от 18 нагоре? 23. Какво ги храните? С снег. Мишки, имате ли у вас мишки? Мишки къпо, гледай. Хапат ли? Как да не хапат? Еми кучетата къде са? Боже, те са по-големи от кучета. Верно ли си ги виждал как се бият котки? И как? Ето като именно малко брат в него спът. Аз виждам брат... не, това е опасно. Брадвата къде? Горе-долу, на първите, защото там живе. Еми, има ли бандити там? Разбрахме, че има тук разни мафии и глупости. Махрито на кораб ти дава там. Тук пахай гледка. Къде помути раб. Ще кажеш ли? То си ми смукарва кораб ти дава. Изчакай, не ме обиждай, моля. Кажи ми сега, защо си го надървил? Буй. Чуваш ли музиката? Чуваш ли музиката? Чакай, пати да напрекъса. Музиката чуваш ли? Колко ще... Чичи, тук ли си, бе? Чуй са, колко жени имате приблизително? 3, 4, 5, 6. Кой къде? Не ви разбрахме. Колко каза? Верно ли сте били с жената на репортера? Мой колега, извинявам се. Верно ли? Бърката, мисля, че беше твоята. Мама ти. Не можах да познавам стъпното. Не съм сигурен. Значи не си спал с моята жена, така ли? Не знам, батълчет. Може да е твоята, може и да е на другия. Ще се караме вече. Май двете, не съм сигурен. Ево бе, колега, виж какво казва то. Мама ти, бе. Къде ти нужо, бе? Голът ми, бе. Спокойно, сега ще викнем Линек. Колега, извикай Линек. Бързо, сонет. Айде, чао. Чао.